кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Народно читалище Светлина 1942 година, село Плоски, организира за поредна година онлайн конкурс «Коледа през очите на децата», изобразена върху бял лист и четка или моливи. Рисунките могат да бъдат най-различни, а ето и каква трябва да бъде тяхната тематика. Неговата тема е моята Коледа. Децата може да се включат до 16 декември до 2 часа. Каква е възрастовата граница? Знаем, че са на няколко възрасти. Да. В три възрастови групи. От първа група е от 6 до 8 години, втора група е от 9 години до 11 и трета група от 12 до 16 години. А как могат да подават рисунките си? Рисунките може да ги подават на емейла на читалището, като те трябва да бъдат придружени с години, училище и телефон за връзка. В този конкурс могат да се включат всички деца от община Сандански, да, нали така? Разбира се, даже в момента получаваме рисунки от първо основно училище, град Сандански, от второ основно училище, от четвърто основно училище. И от по-малки дечица от град Сандански, където са предучилищна възраст в момента, има голям интерес. Вече за коя поредна година се организира този конкурс? За втора поредна година се организира, като миналата година децата бяха много щастливи на награждаването и се получи един такъв стимул, нали, за да могат да участват и тази година. Рисунките ще бъдат оценявани от жури. Да. Какъв е неговия състав? Журито е от общинския съветник Георги Иванов Георгиев, от кмета на село Плоски Кирил Райчев, който е председател на читалището, и от мен Майя Колева, който съм секретар и читалищен настоятел на читалище Светлина, село Плоски. А кога ще бъде то? Ще обявим резултатите сутринта на 17 и съответно през деня ще бъдат наградени децата с почетни грамоти, книги и много изненади още. До момента колко дечица са се включили? До момента са се включили около 20. Да, все още очакваме още деца, защото има време да подават своите рисунки. Изпращаните рисунки трябва да бъдат нарисувани във формат А4 или по-голям, тип кадастрон, и да бъдат хубаво заснети, за да се отличава добре рисунката на тях. От миналогодишните произведения на децата, най-отличителни в тях са коледните символи и семейството, а от най-малките, предпочитани за рисуване, са Дядо Коледа и Елхата. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.